Какъв е проблемът, приятелю? Не може да се изкачи. Къде е Д9-ката? Нямам представа. Ало, Мак? Мак, Кели е. Искам да говоря с теб. Мак, обади се. Абе, Мак. Тук е направо красота? Да бе, Бъкингамският дворец. Знаеш, че това е била станция за зареждане през Втората световна? Сигурно тогава не е влизал човек тук. Чудно защо? Намираме се в свежа тропическа градина с големина 6 квадратни мили. Ти какво очакваш, де? Нали сме само на 200 мили от брега на Африка? Добре, ще ти доведа помощ. Вероника Лейк. Какво? Не какво, а кой? Това е Вероника Лейк. Ще ти кажа нещо, брат ми. Това е гадже е било готино още преди да измислят думата. Хайде се махме от Кели, пак ще вика. Знаеш, че трябваше да поправим. Знаеш ли какво? Сигурен съм, че тук има изписание. Добре, момчета, какво става? Ей, тренер! Дач едно време е бил следотърсач, изглежда му е станало навик. Навази се, плаща за строеж на базов лагер за обучение на военни групи, а не да тършувате насам натам. Опитайте се да намерите Д9-ката. Добре да е, добре да не се стягай. Нео си най-добрите и ще изпълним плана. Остават само още 5 дни. Вярно, отивам да запаля голямото си жълто бебе. Направи го. Айде, Дачи, да тръгваме. Вероника Лейк. Внимавай, язви. Ей, Дач, искам да помогнеш на Белтрам с главния път. Миличка, унищожавай.
Американският филм Килдозър. Главните роли. Остане, ще ли да излезе? Странен камък. Да. Металически. Сигурно някаква геоложка формация. Може да сме открили съкровището на капитан Кит. Каквото и да е, ще трябва да го извадим. Звучиш ми като заболекар. Сега ще ти покажа как става. Управлението на Д9-ката е работа на Мак, а не на Кели. За Бога, човека ще умре. Някой трябва да направи нещо. Кели е при радиопредавателя. И на кого се обажда? Снабдителният ни кораб ще дойде след 4 дни и без това е твърде бавен. Чуйте го. Трябва му лекар. И той е в болница. Може би компанията ще изпрати спасителен самолет. И къде ще кацне? Защо не мухнеш? Докато дойде до тук, ние ще сме направили вече път. Можете ли да ме свържете с лекар? Няма значение. Гана, Либия. Стига да говоря английски. Има ли кораби в района? Тогава ми освободете, щом разберете. По-добре на луната да бяха. Със самолет няма ли да стане? Още не мога да разбера какво се случи. Как? И защо?
How's it going, Tiger? Как е, Тигре? Какво прави за транспортирането в болница? Кажи му. Трябва да ти кажа. Разбира се. После ме. Не, не. Сами. Стига, бе. Какво можеш да му кажеш на този смешник? Ако не беше той, стига. Той ми е приятел. Чува. Аз съм до теб. До края. Всички ще сме до теб. Не искам да не бъдеш. Нали го чу? Айде. Какво да видя? Не знам точно. Като удари камъка, той посиня. Каквото и да е било, трябва да си го видя. Нищо не видяхме. Там беше. Убива ме, Кели. Стига да ме. Казвам ти, че го видях. Беше нещо... Странно. Нереално. Не съм виждал подобно нещо, Кели. Да, да, всичко е наред сега. Легни и забрави за това. Видях го да се мести. Като удари камъка с греблото. Опитвам се да те предупредя, Кели. Синята светлина. Господи. Тя е в греблото. Казвал ли съм ти, че съм го запознал с гаджето му на един купон на празника на Си Свети? Преди това и се обадих и казах, мила, сложи си две маски. Като Макс вали първата и видя втората и му казах... След това му казах, нали ти казах, не външи вид не е много хубаво, но пък е страхотна личност. И той какво каза? И той ме пита, да, че искаш ли да си играем на ловене на ябълко с щита? Казах, разбира се. Той вика, но с главата ти, аз викам, няма начин. Не влизай там, Дач. Искам да бъде приятели си, но Кели каза, не ми дреме какво е казал Кели. Какво беше толкова важно? Нищо. По-добре вземи един чувал. За сега ще трябва да го погребем. Само това ли имаш да ми казваш? Няма смисъл, Дач. И на него може да. Да, като парче леп.
Трябваше ми свещеник, за да погребеме. Ще принесем тялото, за да могат родителите му да го погребат, както подобава. Денис ще ни поласкае ли с присъствието си? Кели ще докара деветката, да я поправим тази вечер. Денис не съм го виждал. Денис не го е грижа само за себе си, защо пък трябва да го е грижа за мен? Когато човек умре, всеки го е грижа. Може пък да не го е толкова грижа, ако знае как е почино. Не говори глупости, Дач, така на никого няма да помогнеш. Най-малко пък на мен. Харесва го, Чап. Хората, които харесвам, ми липсват. Сега можем ли да му кажем с Богом? Извинявай. Имаш само един живот, ме. Пътят му беше кратък. Твърде кратък. Почивай в мир, ме. По-добре сега да се лягаме. Късно ли работа или започва утрешната работа? По един начин можеш да се сбогуваш с един ирландец, нали? Да. На Мак би му харесало. Ето, ти най-добре го познаеш. И още как. Това беше най-лудото, красиво хлапе. Ние двамата бяхме колеги на първото му работно място. Знаеш как е, Чап, беше ми чирак. Ако знаеш колко бързо схващаше, мога да ти кажа, че под младото му лице беше толкова зелен, колкото един пожарникарски камион. Спомням си, един път работехме в Занзибар и беше жега, страшна жега. И така решихме да отидем до местната кръчма, да се поотпуснем малко, нали знаеш, да пинем по едно кокосово млице. Ние седим и идват три от местните мадами. Минават покрай нас, хвърлят ни по едно око, поглежда Мак, Мак ги поглежда и пуф, изчезва. Обръщам се и... Какво си мислиш, че правиш? Все някой трябва да го направи. Мислиш, че на теб ще ти е кофти. На теб пък от кога ти пука? Извинявай. Май повечето е научна фантастика. Да, направо ги изяждаше. Не се стягай. Много съм изнервен. Това пък откъде дойде? Ще пием по едно за Мак, след това си лягам. Няма проблем. По-добре побързайте, защото утре никой няма да спи до късно. Ще удариш една глътка? Айде де, случаят е специален. Давай, никой няма да изпорти на компанията за една глътка. Барът затвори. Какво имаше предвид да го изпортим на компанията? Той е биш пияница. Милее работата си, защото това му е последният шанс при компанията. Ти си бил голям содор, бе. Какво има, Кели? До сега винаги си се задържа. Все пак съм човек. Запомни тогава, че и ние сме такива. Да, прав си. Това как стана?
Де деветката? Искам сутринта основно да я прегледаш. Защо? Какво има? Ти ще кажеш. И ще ми... Ми съобщиш. Чакай на мен. Дай ми поне нещо. Не ми харесва държанието ѝ. Беше странен нестастен случай, Бони. Причината не е невнимание. Предай на Орбил, че никой няма да го разочарова. Има личната ми гаранция, че работа ще бъде изпълнена по план. Бони, още нещо. Осведомихте ли майката на Макарти? Да, искам някой да отиде до там. Не искам да получа някаква скапана телеграма. Да. Добре. Утре по същото време. Hey, Kelly! Kelly! What'd you find? Какво откри? Нищо. Убеден ли си? Видях, че компресионната ръчка е завързана, клапаните са заяли, въздушния филтър е запушен, а главния горивен маркуч е срязан. От какво е това? Не исках никъде да ходи. Добре, се погрижа. Нали видя това? Спомни си зония грейдър 99, който никой не можеше да управлява? Да. Такъв ли мисля, че се случи от сега? Възможно е. Но, щом казваш, че е наред? Има само едно. Ела. Ела тук. Слушай. Чуваш ли това? Не можех да открия източника. Сигурно незначително. Белтран мина и искаше за обекта. Ще трябва да се справи с DG4-ката. Не искам никой да изкарва тази машина, докато не дам разрешение за това. Има ли нещо, което да не ми казваш? Да, за сега е това. Тогава, като му дойде времето. Да. Може би трябва да пренеса до машината ти, за да почнеш работа. Не се притесняваш, ще си свърши работа. Тогава започвай веднага, започна да ми писва от държанието ти. А на мен ми писва никой да не ми... нищо да не ми казва. Каква е била тази синя светлина? Не съм глупак, а си скъпаняк. И най-добрият багерист, който познаваш. Сега кажи ми за синята светлина. Ако кажеш нещо... Ти вярваш ли на Мак? Беше загубил разсъдъка си. Да. Може и да е така. Но снощи се чудих. Бях убеден, че греблото на Д9-ката се пусна. Едва не ми отряза краката. Трябва да внимаваш. Зави наляво!
Makes you wonder. Добре, да как е станало? И не ни говори повече глупости за някакъв побъркан булдозър. Искаме да знаем. Нищо не знам. Нали си бил там, видял си го? Или си видял корабчета да плуват? Кели, Мак и Ял са мъртви. Оставете го на мира. Видях как Белтран загуби контрол над машината и прегази радиото. Трябва да е скочил. Видяхте последите как го е прегазил. Какво още питате? Искаме логично обяснение. Рано или късно ще измислим такова. Ще трябва да е късно, защото след час ще се стъмни и имаме още много работа, така че да почвам. Вярваш ли му на то? Много е кофти, Денис. Белтран и жена му бяха запланували да имат деца. Знаеш ли какво ми се иска? Искам се да отида да плувам. Аз и Мак редовно ходихме да плуваме. Най-вече пред нощта. Шляпахме като откачени и хората наистина не ми иска за такива. Бяхме откачени, но в този бизнес трябва да си откачен. Живееш грубо, смееш се много. Денис, айде да вървим. Да плуваме ли? Да, още сега. Можем да отидем. Разбира се. След това може да си поръчаме и пица. Кели, какво точно стана с Белтран? Какво видя? Корабчета да плуват. Честно. Д-9-ката се управляваше сама, когато го сгази. Завиваше, вдигаше и пускаше гърбото. Как? Не знам как. Сигурно има късо съединение в управлението. Виждал си откачили машини и преди. Слушай, чух какво каза Макарти. Опитвам се да те предупредя. Синя светлина, Господи, тя беше в гръблото. И на това ли вярваш? Въпросът е дали ти вярваш? Не. Спри този шум и лягай да спиш. Юркай, нали ти си шефа? Пак ли почваш? Кели, не можеш да се правиш на Штраус. Тази Д-9-ка вече е безвредна. Свършило е горивото и е закъсало някъде отвън. Остави я на мира, нека компанията прати инженерите си и после да открият повредата. Ами ако грешиш, тогава утре ще е още един труден ден. По-добре си легни.
Къде беше? Не вярвам, че Мак е спаднал за Рири. Видях как Д9-ката сама се управлява. Плащи се да работиш и ти я видя, когато уби Белтран, нали? Забрави за това. Мисля, че е възможно двама души да имат една и съща халюцинация, но ако са толкова различни, колкото сме ние, никога. Слушай го, Пако, имам план за изпълнение и нямам време, стига глупости. Имаме работа с нещо, което не можем да се борим, докато не си го изясним. Взех парче от камък, който си удара. И какво? Ти повече разбираш от геология. Разгледай го подробно и ми кажи дали си виждал нещо подобно. Може би е метеорит. За Бога, няма ли да се стегнеш? Двама от нашите вече са мъртви. Какво трябва да стане, за да повярваш? Добре, Мармонко, какво според теб трябва да направя? Трябва да кажем на останалите. И ако има нещо в този булдозер, ще го намерим и унищожим. Как? Имаме достатъчно динамит. Ти луд ли си? Тази Д9-ка струва 90... Добре, айде. Сутринта видя ли Денис застава? Не. Ей. Той и приятелите Кели са замислили нещо. За тях, не за нас. Мисля, че не са издържали и сега мислят само за себе си. Аз си мисля, че с историята с Мак преживяваш кошмар. Какъв кошмар? На плажа има двама гроба и много място за още два. Ще повторя това, което много добре знаеш, че няма по-добър началник на обект. Така че се качвай на проклетата машина и давай да си вършим работа. Разбира се. Той наистина е най-опитният шеф в бизнеса. Наричат го менеджмент за оцеляване. Хора като нас са заменени. Но по-добре си дръпни предето пред очите си и си отвори вярващите очи. Аз и ти, Чаб. Скоро и ние ще сме на плажа. Хоризонтално положение, Чаб. Четири малки трупчета в една редица. Ей, Дач, Чаб, елате. Искам да говоря с вас. Погледни ги и ги напълни догоре.
Има храна, консерви и две труби вода. Това ще изкарам до други ден, докато не дойде снабдителния кораб. Дач, спри това! Той откача. Дистанционно управление. Трябва да е това. Това се движи с дистанционно управление. Слушайте! Чуйте, момчета! Трябва да направим нещо. Нещо не е наред. Машините не могат сами да се движат. Това значи, че има още някой на острова. Чуждестранни шпиони или нещо такова. Не може ли да е някой луд учен? Слушай, Дени, сериозно ти говоря. Губим време. Чакай, трябва да има логично обяснение. Заради ли? Да. Но съм много любопитен с какво се движи Д9-ката. И ясно, трябва да се махаме от тук. Но къде? Към хълмовете. Няма ли да тръгнем с Д9-ката? Не докато не разберем защо динамитът не свърши работа. Казвам ви, че е с дистанционно управление. Ние се движим по-бързо, ще се крием и ще бягаме. Ще спечелим време, докато не се появи корабът. Ти си шефа. Дач, качи се при мен. Денис, казвал ли съм ти, че съм играл в Cottonball? През 62-а направих два тачдауна. Това вече няма да може да се качи. Мисля, че първо трябва да погледаме нагоре, да не попадне в клоп. Момчета, голям етап. Денис ми разказа историята. Доколкото знаем, така е. Направо е страхотно. Истината е, че не знаем нищо със сигурност. Освен, че този булдозър убива. И на мен това ми стига. Ти остани с Дач. Чап, ела да видим какво става. Има някакво логично обяснение. Денис, искаш ли да пусна музика? Това нещо не мога да чува. Виж, може би тази идея не е толкова добра.
Може да е по-умно да се разделим. Кели и Чаб, аз и ти. Като отбори. Може да имаме по-голям шанс. Какво ще кажеш? Защо не всеки за себе си? Ти сериозно ли? Ще бъдем заедно. Какво ще кажа за това Никон? Мислиш, че деветката ще успее да се качи? Тя може да си направи път където си пожелае. Тогава трябва да се бием. Какво ще кажеш да направим сигнален фар? Може би някой самолет или лодка? Чаби има предложение. Да направим засада на булдозера. Ще блъсне пикапа в него. И бум. Огънът няма да стопи стоманата, но ще разруши електрическата му инсталация и гумата по него. Чудно. Имам чувство, че не подхождаме както трябва. Надолу по път има едно удобно място на около половин миля. Айде да слезем да го приготвим. Още не ми харесва. Все едно давам кръв във Виетнам. Да, така е. Внимавайте! Чаб, скачай! Thank you.
Чаба имаше жена, Марджери, и две момчета в колеж. Имал си на добри приятели. Да, но колкото му бяха нужни. Аз ще довърша. Виж го само. Какво чака? За къде да бърза? Знаеше. Знаеше за засадата. Знаеше какво ще направим и ни изпревари. Поне ти се отърва, Дач. Не съм страхливец, Кели. Не искам да умра. Но това не значи, че съм страхливец. Разбира се. Айде се махаме от тук. Ами ако дойде, ще повикаме артилерийска подкрепа. Имаме предина, ще бягаме докато дойде помощ. Можем с дни наред да чакаме. Трябва да се борим, да намерим някакъв начин да спрем това нещо. Не можеш да убиеш машина. Тогава може би трябва да разчитаме на доброто му държание. Говориш глупости. Айде стига, и двамата престанете. Стига, Дач. Не го дразни. И без това е на ръба. Извинявай, но болката ме вбесява. Съблечи си ризата, ще видя как мога да ти помогна. Остави, ще се оправя. Така е по-кофти. Да изчезваме. Чуваш ли? Какво да чувам? Морето? Какво ли не бих дал за една лунна баня? Казвах ли ти за Кувейт, Денис?
Аз си мак. Какво прави там? Танцува воинствен танц. Може би няма да ни нападне пред нощта, също както индианците на Джон Уейн. Ти си луд. Треньоре, той е луд. Заради него ще умрем. Това нещо ще се опитва да ни убие. Спокойно, успокой се, Дач. Какво ще кажеш за една глътка за персонала? Добре. Защо не се... разходиш за малко, да се отпуснеш, ние ще наблюдаваме. Това е личният ти запас ли? Защо пък не? Прибери това, Дач. Нали осъзнаваш, че работата с компанията е свършена? Даже и да се измъкнем живи, ще има разследване, ще задават въпроси и ще очакват отговори, които нямаме като логично обяснение. Тогава ще им кажем истината, както стана с твоето изпълнение в завода, а не сли? И тогава им казах истината. И след това те разпънаха на кръст. Какво ти струваше това? Работата? Репутацията? Искаш един съвет. Никога не губи нещо, което обичаш. Живей леко, пътувай сам. Ти така живееш. И затова никой не ме обича. Стига да си щастлив. Дач! Ще отида да се изкъпя. Ей, Дач! Чакай!
Пусни нагоре. Добре. Се движи. Малко по-високо. Сега. Изчезваме. Даш беше прав. Не можеш да убиеш машина. Какво? Да убиеш машина. Чакай малко. Разбира се, че не можеш да убиеш машина. Не разбираш ли каква е грешката ни? Да, нещото, каквото и да е. Него трябва да спрем. Но как? Не знам. Но има начин. Трябва да има начин. Как се убива? Убиец ли? Много е тежък да го бесим, много е голям за да го убием в газовата камера. Чакай малко. Електричество. Гениално. Сериозно ти говоря. Толков удар. Ще изпържим големия булдозер с този генератор. Повреден. Може и да е, може и да не е. Трябва ни някакъв проводник. Губиш си времето, Кели. Не е така. Ще стане и с това ще стане. Айде, Мраморко, помогни ми. Разбрали? Ще накараме булдозера да тръгне към машината. И като двете му вериги стъпят на проводника, бум, ще го изпържим като яйце. Ако въобще дойде от тази посока, ще запалим машината. И ако е толкова тъп, за да го изиграем, ти ще стоиш при генератори и ще си готов да го включи, нали? Ако не работи, трябва да работи. Още е гаранция. Все още може да стане човекът, е Пърморко.
Залягай, идва. Пипни бе. Ела насам. Бранченето го няма. Нещото е мъртво. Да, но и ние още не сме се измъкнали безнаказано. Така е. Само можем да твърдим, че това е съществувало. Може да поизменим обясненията си, да кажем на властите, че момчета са починени в срутване. Не, ще кажем истина. Каквото и да стане, каквото и да стане. Знаеш, за стотина години бих могъл да те харесам. И да се сипеш философията. Само знам, че се радвам, че съм жив. И аз, Мърморко. И аз.